Жирави. Сега ще учим при жирафа. Ето зебрите. Това е уникалният хотел. Перфект! Търс не ми е. Сурикатите обаче не можахме да видим. Търс не ми е. Штраусите. И штраус. За дръка паса. Носорога къде се беше скрил? Те са едни от най-бързи животни на света. Аз съм дурченца жирафски. Не сте виждали жирафа, заповядайте. Не го спри.